Зареди оти, после, после нагоре, че е тегаво, не? Ооо, какви се ме, роди, екстра. Каре пубите, айде. Ники, айде, кате. Видеорегистратор. Давайте вие по-напред, децата се сърват. Давай ти по-напред, ти си шат си имам, давай. Вини деца. Давай, давай. Спираме там на чешмата. Къде се спира, бе, знаеш. Хубаво време. Духа. Не, жега. Дано е навръщане така да е банк по-прохладно. Мислим, че перфектно време дават 10 дена напред. Даже от сряда нататък над 30 градуса само. А че идват горешници някакви. А после юли месец. Ей, време. Thank you.
Е, бати притката, бате, много дълго е. Давайте, давайте, аз да ви снимам. Айде по бялата линия за Алекс. Не ще опира това. Чантичката. Лазер е на връщане, кой последен се качи. А, такова, купува бирата. Та кошица за ракията ли? Пивница, лицува. Това се обръща. Бирстоп.
тоби малко. Спадай някоя скорост на по-леко. Не знам. Тия са вътрешни или разбери? Умори ли се? А, ще малко става. Ето така е равно. Гледай напред, не ме гледай, не ме. Иде на нагорно, айде. Леко. Тук кога е да минеш, вече е много строителство. Нещо подскъсваш. С маски. Ай, тихо, стига толкова снимане с дрона. Чуваме кой ял не доял и да се прибираме, да тръгнем след половин час и спиме после една биричка. Ето ги дрона и телефона. Кадрите, които видяхте преди малко. Поредния велопоход, но този път е малко така тъжничък, ама това е, нема го ванката, а няма и част от приятелите му, което и такъв е живота, всеки е на работа, на половинки се обръща внимание на деца, няма как. Аз този път успях да присъствам, когато не мога, не мога.
Просто живота продължава. Аз сега ще правим едно спускане надолу пак към Сапарева баня и си отиваме нагоре към Самоко. Айде, тръгваме си. Отнаме, разгледаме, айде сега си одим. Репът пак, да. Хубавата гледчица към една част на Витоша. Познали капът? Ей, това памката Марти е страшна капия. Тук в средата има дупка. Подиграваме се тукицко за... Мале как на мърви. Са две бирички, винаги е тъжка. Чакай, не бързи толкова. Стой тук. Народчо караме бавно. Добро се събираме. Бери. Искам да ви дишиш във врата, там горе на преди клисура. Не, как чакам за ръката, тук е. До тук е добре, а не? Това ще ги ходим от гейзера и разгледаме нагоре. Убиваме за гейзера. Мисля, че беше единственото место, където водата е 102 градуса извира. Не знам, сега ще видим какъв е бил ремонт. Трябва на сенги да отиде гръмнат.
Моите гуми са като кола, се едно иде. Искам да ми се гледаш и друго. Много е топло на лоятно. 4 часа, бате. Без 5. На средата на баира. Не се движи въздуха. Тук има малко сенка. Към края. Обаче... половин час горе-долу си го качвам това. Вече сме на Първа Балканска. Нема как. Ще се качи преди 5 минути и се спусне надолу да се качи пак с баща му, предполагам. А аз съм на пулс 150. Любимото ми число за катерене. Защото мога говоря. На 170 вече не мога да говоря. Ето клисура, тук ще ударя на бира и ще ги чакам. Останалите на дебела сенка на местната кръчма. Ще чува някой лав, ще позабавлявам докато дойдат така. Клисура! От клисура палиме към само. Искаш да изгаряш, а врата ти е вече червен. Дори те не искат да не се лига. Искаш да омреш ли? Да, и снимам също. Тия звуци не са при мен. Семекъс, семекъс.
In my mad little London. Е, перфектно време. Много хубав бел поход. 6-7 часа лежерност. Каране, хапане, гледки, добра компания. И така, стигаме накрая. Това е, свърши се! Тая част там си има, и аз винаги виждам следи, аз като почвам да карам, то още има сняг там винаги, февруари, март, вече като умекне, и винаги има следи. Веднъж валеше, и то силно, и беха големи следи и малки през март месец. И викам, са се събудили, поснах музика, почнах да викам, 7-10 минути. Тък му беха минали, със сигурност. Защото абсолютно пресни следи, а топ такива парцали вали. Ще ги затрупа след 5 минути, нямаше следи. Ама ай, късмет. В принципи не е ставка на замъчите. Е, за малките, да. По-силни шум. Не почва да даде. Някъде да покупим дадите ли. Да. Не виждам. Ага. И завтра може да се, могат да се появят пред нас, направо така. Така е, така е. Значи, колодите могат да се... Защото за тушене. Да, това е по-опасни са, когато стоят. Сега ги направо пред тях. Въпрос е дали вдигнем по-силен шум или по-малък. Да минем по-бързо. Или по-силен, за да... Отдалече да ги известиш, да. Да си реши какво да прави. Тя мога да изгледа и да реши, че изобщо не си. Опасен, всичко мога да реши.
Ей, това мечките са. От кога искам да видя. Ето ни. Finito!